15% ще бъдат увеличени възнагражденията на служителите на МВР, в това число и на пожарникарите. На днешната среща с премиерът на България Бойко Борисов са били договорени допълнителни 5%. Другото, което пое като ангажимент министър-председателя, това е да се компенсират всички служители на пожарната, които са участвали в намаляването, преодоляването на COVID-кризата и намаляването на последствията от нея, да бъдат наградени, както всички служители от полицейските структури с идентични финансови награди, индивидуално. Венцеслав Станков допълни, че ако колегите му не са доволни от това увеличение, ще се предприемат протестни действия.